Здравейте, аз се казвам Анриета Йонова и 26 години съм работила като стюардеса в различни български авиокомпании. Завършила съм френска езикова гимназия и след това френска филология в Софийският университет. В университета реших, че би било интересно за мен да поработя някоя година в тогава авиокомпания Балкан, да се срещам с много хора, да попътувам по света, но както бях решила да работя 2-3 години и това се оказа моята професия за целия ми трудов стаж до този момент. Първоначално започнахме да летиме на руски самолети Ту-134, Ту-154, Ан-24 и през 90-те години в авиокомпания Балкан се появиха първите западни самолети Boeing 737, Airbus 320 и Boeing 767. Съответно и много нови и дълги дестинации за това време. До този момент не се летеше до Америка, до Далечния изток, до Канада също. И това беше едно ново предизвикателство въобще за професията и за всички нас, които работехме. След фалита на авиокомпания Балкан беше учредена нова фирма, авиокомпания България, която и продължава до момента да съществува. Всеки ден се лети по различна дестинация, срещаш се с различни хора, с различен екип, както пилотски, така и стюарден. Нямаш постоянно работно време. Ако днес самолета може да излети в 8 часа сутринта, утре имаш полет след обяд в 3 или през нощта. Нищо не е програмирано. Във всеки един момент може да се случи нещо изненадващо и съответно трябва да успееш да реагираш адекватно в дадената ситуация. В екстремна ситуация не съм попадала. Обикновено всички полети са били нормални, не е имало нещо специфично. Не се е налагало да се извършва евакуация, освен с тренировъчни цели. За да стане един човек стюард или стюардес, се изисква минимум завършено средно образование и след това едномесечен курс в Института по въздушен транспорт, който се намира на територията на летище София. Започва се с теоретично обучение. Към края на курса предстоят и практически. Практическото обучение е първо обучение в тренажорен комплекс, който представлява една малка пътническа кабина, в която са подредени пътнически кресла и всичко това, което може да се види в един истински самолет. Започва се с обучение за отваряне на вратата в нормална ситуация, в аварийна ситуация, отваряне на люкове. Ако се случи разхерметизация, можем да симулираме падане на маски, как трябва да реагират съответно стюардите и стюардесите в една такава ситуация. При едно подготвено аварийно кацане трябва да се подготви пътническата кабина, да се обучат пътниците какво да правят във всеки един момент, да бъдат запознати с командите, които ще им бъдат давани след аварийното кацане, как следва да напуснат самолета по аварийната парзалка или през аварийните люкове, как да окажат помощ на пътници, които са в затруднение или са изпаднали в паника, може би в неспособност да се движат, може при самото аварийно кацане да са получили някакво удар или увреждане или изчупване на крайник. Целият курс преминава за около един месец. След като завършат успешно курса в учебния център на Института по въздушен транспорт, следват 3 полета в авиокомпания, с която имаме договор. Тоест, курсистите попадат на 3 реални полета. Под ръководството на инструктор те се обучават
в една реална ситуация. След като пребинат и тези 3 полета, подават своите документи в Министерство на транспорта, Главна въздухоплавателна администрация за изваждане на специалното удостоверение, така наречения бревет, който дава правото на въпросния курсант да започне работа в някои от българските авиокомпании. В самия курс на обучение, крайната част на курса обхваща обучение за типа самолет. В момента типа самолет е Airbus 320, т.е. след като курсистът завърши този курс, той получава сертификат, че е правоспособен стюард-стюардеса на самолет Airbus 320.